Остана да видим как можем да вложим заявка в частта Select. Това също е доста интересен случай. Също ни позволява да получим много интересни и полезни от практическа гледна точка резултати. Ограничението, което действа за вложената заявка, е да връща само един ред и вътрешния селект да бъде само по една колона. Нека да видим как изглежда това. Целта ни ще бъде сега да извадим от коя държава, колко поръчки са направени през 2014, 2015, 2016 година и общо за трите години, като ще искаме тези бройки да ги получим като колони. Т.е. да има колона 2014 и да са изредени коя държава колко поръчки има. Пишем сега Select From. Основната таблица, която ще ползваме е Customers с псевдоним C, C.Country. Така. За да получим 2014 година като колона, трябва изчислението за съответната година да бъде сложено в Select частта. Нали? Само така може да го получим като колона. Тоест, ето тук слагаме Select Count с звезда. Поръчките са в таблицата Orders, Where. Връзката между Orders и Customer се през колоната Customer ID. O1 Customer ID равно на C.Customer ID. Сега заради тази връзка после трябва да направим още нещо, за да получим сумарно за държавата. Защото в момента с тази връзка ще получим за клиента, а не за държавата. Ето искам така да разширя малко този прозорец, за да се вижда добре цялата заявка. And сега трябва да извадим Extract Year from Order Date равно на 2014. Да изпълним сега заявката. Получаваме държавите и поръчките, които са през 2014, но за да видим, че в момента резултата се получава по клиенти, ето тук искам да сложа Order by 1, и ще видим, че всъщност за Аржентина имаме 3 реда, за Австрия имаме 2 реда, за Белгия имаме 2 реда. Това е за всеки клиент, а не за държавата като цяло. И след като довършим сега още няколко неща, след като довършим заявката, ще видим как да получим за цялата държава сумарно, а не за всеки един от клиентите, които са от тази държава. Така, на 2015 година как ще изглежда? 2015 е като 2014, само че ето тук е 15 и тук е 15. Така, 2016 по същия начин, без филтър по годината, ще получим за трите години заедно. Но в момента е за трите години заедно, защото в базата данни са само тези три години. Ако имаше и други години, примерно 2013, 2012 и така нататък, в екстракт трябваше да сложиме in и да изброиме годините. Сега понеже са всичките три години искаме заедно да ги получиме, затова махаме филтъра и са единствените години в таблицата. Ето го резултата, който сега ще получим. Получаваме трите години плюс тотал и сега трябва да ги събереме, така че държавата да излиза само веднъж. А нещо можем да го постигнем, като сложим функцията sum. Сумира клиентите за тези 3 години плюс тотал. Резултатите за всеки клиент да бъдат сумирани и да бъде получен един общ резултат. Ето така, тук трябва да затворим скобите. Така и сега, щом имаме функцията sum, трябва да имаме group by C.country. Така, когато изпълним заявката, сега вече държавите излизат само поведнъж. Нали? Аржентина, Австрия, Белгия и така нататък. И излиза сумарната информация за всяка една година. Такъв резултат не би могъл да бъде получен, ако не вложим заявки в Select частта.